Наркотик. Често, когато чуем тази дума, част от нас асоциира с вредни и опасни вещества, които рано или късно ще ни пристрастят и дори убият. Но какво всъщност знаем за наркотиците? Ще кажем най-общо, че наркотик е всяко вещество или смес от вещества, които човек приема, за да изпита въздействието им върху психиката, което разбира се не отрича и други приложения. В такава категория попадат безброй вещества с коренно различни происход, свойства и ефекти. Количествата и силата на ефектите зависят много и от човека, който ги употребява, и затова се сравняват трудно. Все пак има параметри, по които можем да проследим риска от тяхната употреба, като разгледаме научните изследвания по темата. Ясно е, че говорим за употреба от пълнолетни, защото на деца и подрастващи нито едно от посочените вещества не се препоръчва, с редки изключения при тежки заболявания. За да придобием представа, ще разгледаме данните за някои от най-разпространените вещества, отговарящи на горното описание, относно въздействието им върху психиката и тялото. Ще ги сравним по няколко съизмерими показателя, започвайки със степен на пристрастяване. На първо място поставяме хероина, който е полусинтетично производно на опиума. Той се използва заради силно опияняващия му и еуфоричен ефект, който може да бъде съпътстван от депресия и апатия. На времето е продаван като лек срещу главоболие поради силните му болко-успокояващи свойства. Сам по себе си той води само до хроничен запек и хронична зависимост, затова пък начините на употреба могат да предизвикат безкрайни усложнения. От мозъчни увреждания при пушене до смъртоносни инфекции като ХИВ, хепатити, кардиопатии при инжектиране, а абстиненцията може да причини болки, безсъние, крампи и диария. Вероятността от пристрастяване към него, опитан веднъж, е 25-30% и е най-висока сред разглежданите вещества, по информация от почти всички научни данни по темата. Почти всички, понеже на някои места заедно с него се нарежда и никотинът. Точно така, основната съставка в любимите на много от нас цигари. Стимулира централната нервна система и доставя чувство на лека еуфория. Самият никотин има малко вредни ефекти, но пушенето потенцира развитието на емфизем и рак. Малките приятелчета така зарибяват, че отсъствието им след продължителна употреба лесно може да предизвика нервност, раздразнителност и безсъние, а степента на пристрастяване към тях е една от най-високите. Третият в нашия списък е метадонът, който е синтетичен опиат с мощен аналгетичен ефект, използван при лечение на хероинова зависимост. Въздейства върху същите рецептори и по същия начин като морфина и хероина, но с по-слабо изразен ефект, по-дълго въздействие и почти същата степен на пристрастяване. Следва Негово величество етиловият алкохол. Обичаме да го пиваме поради опияняващия и еуфоричен ефект, който предизвиква, както и бързото сваляне на задръжки. За съжаление, количествата тук рязко оказват влияние на поведението. Затруднява контрола върху емоции, импулси, координация и дикция. В малки количества предизвиква световъртеж, а в по-големи загуба на памет, дори кома. И въпреки, че има антисептични свойства и понякога ни помага да се справяме с болката, често причинява гадене, а в дългосрочен план води до трайни увреждания на мозъка, черния дроб, сърцето и други. Продължителната употреба може да доведе до тежка зависимост, а абстиненцията включва нервност, безсъние, крампи, гърчове, дори халюцинации. Степента на пристрастяване към него е по-висока от тази към много други наркотични вещества. Кокаинът е силен стимулант. Дрогата, която може да те накара да се почувстваш като бог. За съжаление, това чувство често може да доведе до самозабрава, раздразнимост, параноя, антисоциално и агресивно поведение. Дава добър енергиен тласък на организма, но води до липса на апетит и сън, както и до повишени дишане, телесна температура, кръвно налягане, пулс и потене. Не трябва да пропускаме и повишения риск от сърдечен удар и инфаркт. Степента на пристрастяване към него е сравнима с тази към алкохола, но абстиненцията води по-скоро до умора, сънливост, неработоспособност и депресия. Дойде ред на бензодиазепините, чието представители срещаме в препарати като рохипнол, ксанакс и диазепам. Използват се като седативи и антидепресанти за намаляване на тревожност и страх. Употребата им обаче може да причини световъртеж и да доведе до раздразнимост, безсилие, депресия и увреждане на паметта. Помага за цялостното отпускане, но при абстиненция се наблюдават спазми, гадене, диария, тахикардия, крампи и тремори. Степента на пристрастяване към бензодиазепините е сравнима с тази към алкохола и кокаина. Следват амфетамините, чието ефект силно наподобява ефекта на кокаина. Изразява се в повишаване на концентрацията, мотивацията и подобряване на настроението. По-големи количества лесно водят до безсъние, агресивно поведение и параноични състояния. Повишават цялостната издръжливост на организма, докато е под влияние, но често намаляват апетита, повишава се кръвното налагане, пулса и телесната температура. Може да причинят още главоболие, тремори, крампи, аритмия, тахикардия, дори инфаркт. Абстиненцията е сходна с тази на кокаина, а степента на пристрастяване към тях остава умерено висока. Кодеинът е най-широко използваният опият в света. Предизвиква еуфория и отпускане, но често води до лекомислие и дезориентираност. Използва се като аналгетик и участва в състава на сиропи за кашлица. При продължителна употреба най-често предизвиква гадене, трудност при уриниране и сърбежи. Степента на пристрастяване към него може да се нарече умерена. Кофеинът е любимият на милиарди хора стимулант, употребяван заради прекрасните му вкус, аромат, тонизиращи и антидепресивни свойства. За съжаление, по-големи количества от него могат да доведат до безпокойство, безсъние и нервност.
Той е мощен антиоксидант и повишава издържливостта на организма, но понякога води до напрежение в челюстта, пристъпи, ускорено сърцебиене и крие риск от инфаркт. Данните относно степента на пристрастяване сочат, че е възможна слаба зависимост към него, като след продължителна употреба отсъствието може да предизвика главоболие, умора и сънливост. Канабисът е растение, което носи както еуфория и изостря сетивата, така и успокоява и отпуска. Използва се като антидепресант и увеличава творческото и абстрактното мислене, но може да причини замайване и непохватност, а при някой дори тревожност, паника и параноя. В опити да бъдат открити вредни въздействия на канабиса на тялото, науката открива много положителни такива. Оказва се, че в състава на канабиса има разнообразни активни съставки, заради което има успешно болкоуспокояващо и антисептично действие, намалява гадене, тремори, пристъпи, крампи и припадъци. Стимулира апетита и производството на неврони и регулира и възстановява функциите на ендокринните системи. Като капак дори води до апоптоза на ракови клетки. Няма данни за причиняване на трайни увреждания, но при по-големи количества може да предизвика хипотония, занижаване на кръвната захар и сърцебиене и крие риск от обостряне при налична аритмия. Възможна е слаба зависимост и след продължителна употреба липсата може да причини нервност и безсъние. Степента на пристрастяване към канабиса е съизмерима с тази към кофеина, но в повечето сравнителни таблици се намира след него. MDMA, по-известно в състава на екстази, е вещество, което при употреба причинява силна еуфория, чувство на любов към околните, повишава емпатията и комуникативността. Носи чувство на вътрешен мир и комфорт. Цената за тези емоции при тежка употреба се плаща в безсъние, депресия, умора, тъга и носталгия. Притъпява болка и гадене, но причинява лицево напрежение, намалява апетита и драстично повишава жаждата, което може да доведе до хипонатремия. Възможна е и поява на допаминов синдром. Степента на пристрастяване към него е много ниска. Последното вещество, което ще разгледаме в тази таблица е LSD. Психоактивно вещество, което стимулира централната нервна система, повишава асоциативното и творческо мислене, изостря сетивата и позволява терапевтична самооценка. За 13-те години, в които е било легално изследването му, има данни за помощ при лечението на множество зависимости, като например при хроничен алкохолизъм има успеваемост от 50% след един единствен прием без рецидиви. Контролът над емоциите обаче е много слаб и лесно може да предизвика чувство на страх и тревожност, а прекомерната сетивност може да изиграе лоша шега. В по-големи количества причинява халюцинации, които спрямо нагласата могат да бъдат както приятни, така и неприятни за преживяване. Както при канабиса, така и тук няма данни за трайни увреждания, като при употреба носи чувство на лекота, но може да се усети напрежение в мускулите и ускорен пулс. Степента на пристрастяване към него е най-ниска сред сравняваните тук вещества. За да придобием още по-ясна представа за вредите от тези наркотици, ще ги сравним и по друг фактор, а именно смърт при предозиране, който се разглежда като съотношение между достатъчна и смъртоносна доза. Тук отново правенец е хероинът, при който фаталната доза може да е 5 пъти по-висока от ефективната. Следва алкохолът, при който това съотношение е 10 към 1. Някъде около него са амфетамините с същите цифри. След това е кокаинът с 15 към 1 и веднага след него MDMA, който въпреки ниската степен на пристрастяване причинява смърт при около 16 ефективни дози. При кодеина и метадона цифрата се вдига до 20. Следват бензодиазепините, като 30-кратно надвишаване на ефективната доза може да има летални последствия. След това поставяме никотина, с който, въпреки че показва висока токсичност, не може да се предозира в пушене. Идва ред на кофеина, при който вероятността от смърт при предозиране се появява при 100-кратна на ефективната доза. Накрая се намират канабисът и LSD, които фактически нямат смъртоносна доза, като количества 1000 пъти по-високи от ефективните не водят до летални последствия. Оказва се, че употребата на наркотици е широко разпространена в обществото, като често нямаме представа колко опасни вещества употребяваме. Оставаме с впечатлението, че стига да се продават в магазина или аптеката, нещата са наред. За съжаление, невежеството често води до сериозни, понякога фатални последици, а в крайна сметка дали ще навреди дадено вещество или напротив, зависи само от този, който го употребява и доколко прекалява. Затова е много важно да се информираме правилно, преди да експериментираме с каквото и да е.